радостен лай и надежда. Така кучетата в столичния приют посрещат всеки. И докато Коледата за нас хората е уют и топлина, за тях е дълго чакане в тясна клетка на нов стопанин, който може и никога да не дойде. А това е Макси, щастливо куче с тъжна история. За първи път прекарва Коледа затворен в приюта измежду кал и самота. Бил изоставен три пъти. Това разбрахме от последните му собственици, които дойдоха да го видят, които реално са го изоставили, дойдоха и да го видят. Появата на жената, той се разтрепери целия. Два пъти съм пробвал да го пусна там в заграждението, където се затваря, за да могат кучетата да тичат. И като го пусна и като изляза, той застава на два крака, нали, задни на вратата и почва да скимти, защото си мисля, че го изоставям. Търсиме усиновител, който да има опит, да може да работи и с треньор, за да може това куче да се стане прекрасното куче, което може да е. И за всички 1500 кучета в Горни Богров отеха са само доброволците. От няколко години Веселин се опитва да направи света на четириногите по-добър. Намерих в квартала една животинка, явно след много година беше вероятно и се хвърлена там, оказа с левкемия, трябваше да я приспим и така реших да се включа и аз в дейността. Доста години общо взето само помагах, така да се каже, но сега от няколко месеца искаме да се борим и с реално с самата причина да има постоянен приток от животни. Докато той и останалите доброволци се грижат за четириногите, общината не съдейства. За ежедневното им извеждане, за хранене, за почистване, дори за лечение. Аз мисля всички тия отговорности, които по закон са отговорности на общината. От приюта организират и разходки за кучетата, но точно по това време на празничните дни директорът на приюта издава изненадваща, ограничаваща заповед. В дните от 23 до 27 декември се разрешава достъпът на до 15 лица едновременно за полагане на доброволчески труд за времето от 10 до 14 часа. Тази заповед е поне считаме за незаконосъобразна. Тя е на основание на вътрешния правилник от 2017, който е незаконосъобразен, за който сме пуснали сигнали до ОДБХ София и до местото. Въпреки това, в празничния ден в приюта срещаме Стела и Роби, дошли чак от Брюксел. Кастрирайте кучетата и няма да има бездомни по улиците и осиновявайте, за да помогнем на всички тези, които са тук и които някои от тях не са излизали никога през живота си. Идвайте и разхождайте, отделяйте време. Казват, че на Коледа се случва чудеса. Доброволците и навярно четириногите си пожелават само едно. Нито едно куче да не остава без топъл дом. За новините ОНР, Аксения Мирчева.